Предполагам, че като заставам пред вас, може би в вашите представи, аз лично представлявам някаква археологическа находка. Но близо сте до истината, но не съвсем. Пред вас стои една оцеляла от Холокоста жена. Имах красиво детство на тиха и спокойна улица в Казанлък, разположен в Розовата долина. С голямо благоговение си спомням цъфналите дървета, смеха на приятелите ми и на всички, които живееха около нас. Края на тази идилия обаче се появи в деня, в който бе гласуван закона за защита на нацията, който постави демаркационна линия между мен и всички останали мои приятелчета от махалата. Причината беше видима. Бяхме дъмгосани с жълтите звезди на Давид, а тя беше жълта, за да се вижда отдалеч, което рязко създаде още по-определено разделителната линия между нашата общност, еврейската, и българчетата около нас. Наред с това, по улиците можеха да се видят надписи: България за българите, вън чужденците, вън от къщите на чужди хора, еврейски жилища, еврейски магазини, вход за евреи и кучета забранени. Появяваха се във вестниците огромен брой карикатури на евреи, поднесени в много лош вид. Това, което беше видимо обаче, не се въплати в отдалечаване, в дистанциране, а още по-малко в омраза. Така, с тази жълта звезда отидох на училище. Влизайки в класната стая, се натъкнах на реакции с различен знак. Съученички в по-голямата си част ни прегърнаха и масово декларираха, че за тях ние сме същите, както бехме преди, въпреки тези жълти звезди. И най-силната реакция в наша защита беше от нашата класна ръководителка, която беше наша учителка по химия, извика ни пред черната дъска и заяви, че в никакъв случай не би одобрила, ако някой се отнесе към нас вражески. Тази нейна реакция се налагаше, тъй като в класа имаше момичета, които бяха станали членки на фашисткия младежки бранник, които заявиха на висок глас: за тези двете няма място в нашия клас, вън от класа. По това време вече беха започнали да пристигат изселените от София евреи и едно семейство беше настанено в нашия дом. Имаше указание само в еврейски домове да бъдат настанени евреите от София. Имахме шанса да посрещнем шабат само 2 пъти, за съжаление. След това баща ми ни каза, че има заповед от комисаря по еврейските въпроси в София, евреите и от Казанлък трябва да бъдат също изселени. Това беше един кошмарна новина и в срок от 48 часа трябваше да напуснем своите домове. В деня, в който трябваше да опразним къщата, 2 униформени стражари изчакаха да напуснем дома, затвориха входната врата и с един огромен печат с червен восък я запечатаха. Освен това, на вратата имаше една камбанка, която беше сложена от баща ми и която звънеше, когато идваха гости, и беше един весел звук за нови посещения. Те я изтръгнаха от вратата и я хвърлиха през балкона в двора на нашата къща. И до днес усещам липсата на тази камбанка и тежестта на този печат в сърцето си. То ме боли, когато се сети отново. И изненадващо, точно преди 10 дена, една жена дойде в къщи, защото беше закупила нашия дом
и донесе тази камбанка, която звънеше на входната ни врата. Намерила я, докато се сажда дървета на двора на нашата къща. Инициалите на бащиното ми име бяха покрити с скал. Аз ги изчистих и предадох камбанката на моите внуци. Натоварени на конски вагони, потеглихме към неизвестното, защото трябваше да напуснем града. Неизвестното за нашето семейство се оказа Враца. Настаниха ни в едно опразнено училище и спахме над пода, където можеше да се види как хора се настаняваха съвсем чужди един на друг. Аз се усещах осиротяла при живи родители, далеч от моите приятели, лишена от възможността да ходя на училище. Аз исках да уча. Беше забранено да ходиме където и да е било вън от училището и имахме право да излизаме оттам само 2 часа през деня. Тъгувах за брат ми, който беше изпратен в трудов лагер. Бях принудена да стана слугиня на една жена в Враца, която ни обеща, че ще ни настани в нейния сутерен и ще дава някаква малка сума пари за това, че аз ходих да й помагам. Година и половина по-късно свалиха значките ни, а Червената армия пристигна във Враца. Войната свърши, но аз не исках да се кача на влака за Казанлък обратно. Баща ми щастлив и весел, майка ми също. Аз, разплакана и тъжна, оставах с твърдото убеждение, че няма да се върна в Казанлък. Причината много проста. Бях се влюбила в едно момче, което беше от софийските изселници и аз не исках да се разделя с него. Смешна работа. Срещнахме се с него много години по-късно в Израел и двамата през смях се сетихме за този случай. След като се върнем в Казанлък, последва време на избор. Избора, който трябваше да се направи, означаваше да се обърна аз лично към себе си. И тогава реших, че аз ще бъда студентка по химия и това ще бъде моя професионален път. Беше жест на признателност към нашата учителка, която застана зад нас в деня, в който сложихме значките, и никога не съжалих за този свой избор. Осмелих се с времето да навлезе в непознатите през онези години територии не на химията, а на биохимията, което допринесе за обясняване на живота на клетки в 2 посоки. Как се изменят те и се превръщат в ракове и как стават регенерационните процеси, примерно взето на костите и на кожата. Тези мои изследвания ми донесоха признание, научни степени, доктор на науките и съответно званието професор. Често съм си мислила, че ако човек приеме обществото като един набор от химически процеси, които ако се извършват по нормалния начин, то ще се получат добри резултати. Така и в обществото. Ако има здрава морална основа, там всички процеси протичат нормално и имат своята точна цел. Но ако стане някаква промяна, то тогава клетката се променя, както и обществото, и в организма се получават ракови образования, а в обществото нарушен морал. И днес си мисля, че когато по една или друга причина, ако такъв случай се получи отново, той няма да бъде изцяло обратим. Нека не го допускаме, мили хора, когато говорим за морала на обществата, на цялото човечество, защото сме наследили от учителите си копнежа за всеобхватно познание. Има едно дружество, което се нарича Академично дружество България-Израел. В големия салон на БАН беше проведено академично събрание по случай 75 години от спасяването на българските евреи.
Приветствани председателя на академията, представители на Светия Синод, видни историци, а от израелска страна изнесе слово председателя на това дружество България-Израел, който се нарича професор Алмос. Той разказва своята история за изселването на семейството му от София и пристигането им в Казанлък. Влезе в детайли, разказвайки за своето пребиваване в този град и спомените, които са го белязали завинаги. Така той разказа тази кратка история и след като произнесе имената на родителите ми, които са танти Бука и Чичо Жозеф, аз бях изключително трогната. Той каза, освен това, че е бил обгрижен от това семейство и особено от дъщерята, която го е занимавала, както вече казах. Така, след като той разказа своята история, аз като чух думите му, изчаках той да привърши и след като приключи изложението си, аплодиран от всички присъстващи, аз плахо се приближих до него, благодарих му за неговия спомен и направих своето признание, че в дома, в който е живял със своите родители, е бил дома на нашите родители, на моите родители, а момичето, което се е занимавало с него, съм аз. Той остана учуден, защото разликата през годините явно не разрешава да ме разпознае. Прегърнахме се и в очите и на двамата. Можете да си представите как се появиха сълзите. Именно това момиче сега седи пред вас, за да ви каже следното. Моята история е и мой призив. Моята история много държи да подчертае, че е необходимо през живота си хората да строят мостове, така че да има връзка между хората, целия свят. След всичко, което преживях, аз знам със сигурност, че мостовите не могат да бъдат оставени недоизградени и те трябва да бъдат направени от край до край от хората. Да има начин хората да се срещат, да се познават, а за това е необходимо и да се разрушават всички разделителни стени. Но единствената стена, която не бива да бъде съборена в никакъв случай, това е стената на плача в Йерусалим, където от хилядолетия се проливат сълзите на нашия народ. И тук искам да цитирам накрая една много красива мисъл, която е на гениалния Нобелов лауреат Алберт Айнщайн. Аз искам да зная как Бог е сътворил този свят. Аз не се интересувам от този или онзи феномен, от спектъра на някакви елементи. Аз искам да узная, казва Айнщайн, мислите на Бога. Всичко останало са подробници. От Бога трябва да чуваме напътствия, за да сме толерантни хора на земното кълбо. Благодаря ви за внимание.